Звездите на родния фолк редовно са отрупвани с подаръци. Най-често феновете подаряват на любимите си изпълнители плюшени играчки, сувенири и множество цветя. Сред феновете на жанра обаче има и доста по-изобретателни. Най-наскоро с нетрадиционен подарък се здоби Борис Дали. Той получи от своя фенка папагал по случай 30-я си рожден ден. Момичето от Пловдив беше оставила клетката с папагала на рецепцията на хотела, в който бях отседнал. Кръстила го е Коцибор, на мен и на Константин, но нагалено му казваме Кобо, с усмивка споделя певеца. Колегата му Тони Стораро получи приятна изненада по време на участие. Мой почитател от Плевен ми подари специален амулет от люти чушки, който предпазва от уроки и носи късмет. Момчето ми обясни, че го е донесъл специално за мен чак от Италия, разказа Стораро. Теодора пък може да се похвали със собствена звезда в небето. Един от най-верните фенове на певицата Иван и подарил звездата с нейното име по случай рождения и ден. Същия подарък колекцията си има и Ивана. Тя споделя, че голямо впечатление е направил и друг подарък от нейни фенове – златна рибка, която сбъдва желания. Безброй икони, подарени от почитатели, пази в къщата си примата народния фолк Глория. Всички дарове на изпълнителката имат своето място в дома им. Всичко съм си сложила на видно място, имам много статуетки, карикатури и невероятни портрети от моите почитатели. Най-голямата ми награда обаче е тяхната любов, категорична е Глория. Това бяха няколко интересни и оригинални идеи за подаръци, които са впечатлили вашите любими фолк звезди. Както виждате, за добрия подарък е важна не цената, а чувството, което влагате, и добрата идея.